Здравейте, приятели! Казвам се Георги Острев и съм управител на фирма Флора Цвет Златица. Фирмата ми произвежда голяма продукция от саксийни цветя и цветя почти за всеки сезон. Тук сме, за да представим хубавото, красиво зимно цвете за този сезон – циклама. Цикламата е едно невероятно красиво цвете, което е създадено да краси нашите домове и къщи, тогава, когато нощите навън са дълги и студени и малко красота и изящество има в нашите къщи по естествен начин, бих казал, цъфтящи цветя. Погрешно е схващането, че това е цвете за един сезон или за няколко сезона. Биологичният живот на една циклама е разчетен за повече от 15-20 години. Разбира се, вие трябва да подходите към нея много добре и професионално. Това е целта на нашето сега виждане тук, да обясним как става това нещо. Един от най-красивите сортове циклама, годишно, който аз произвеждам повече от 15 000 броя, е така наречения сорт Халиус на френската фирма Морел. Сорта Халиус се характеризира с едни огромни цветя, последвал цъфтеж обилен за повече от 3 месеца, непрекъснат и обилен цъфтеж, много добър хабитус на растението и много здрав вид, по принцип. Вид, който почти не боледува. Сорта Халиус има много красиви и хубави особености. Това е елементарния, бих казал, един от най-често произвежданите и предлаганите на борсата и на пазара цветя е Халиус, който е с простоцветни цветове. Голяма част от това е сорта Виктория, който е единствения ароматен сорт от рода на циклама. Следващия сорт, който бих представил на вашето внимание, е така наречения Халиус Кърли или къдравата принцеса. Това е един изключително красив сорт, с изключителни качества като цвете, който има много продължителен, силен и обилен цъфтеж. Това нещо, което трябва да знаете за цикламата е, че хубаво произведената циклама, красивата циклама и качественото растение се познава по това, че цветовете трябва да са събрани в куп горе, с сравнително дълги цветоноси, непрекъснато излизащи от сърцевината цъфтежни пъпки, които имат дълъг и продължителен цъфтеж и на най-важното условие, което трябва да избирате една циклама, е здравината на нейните листа. Специалистите казват, че една циклама трябва да застане обърната по този начин, без да се пречупи нито едно листо. Това значи, че тя е хранена, тя е гледана грижовно през целия сезон. Това значи, че вие ще имате в следващите години при вас едно цвете, отгледано по технология и с любов, който ще краси вашия дом. Сорта Халиус се нуждае от едно, така както е обилно цъфтящо това цвете, цикламата, сорт Халиус, то се нуждае съответно и от своите грижи. Основните грижи за това цвете е почистване на прецъфтелите цветоноси. Изключително лесно като занятие, но трябва да спазите няколко условия. Това вече е цвят, който е на път да прецъфтели. Основният момент, който се характеризира прецъфтелия цвят, е, че опадат прецветниците и остава така наречената грудчица горе на върха в състояние, който няма нито един прицветник. Това е сигурен начин. Много хора смятат, че това е началото на нов живот на един цвят, но не. Това е края на живота на един цвят. Следователно, вашето търпение се е възнаградило с една красота на цвета и вече трябва да освободим място на следващия цвят. Какво трябва да направите вие? Просто хващате дръжката долу, почти в основата и долу в основата и с едно здраво движение, грубо бих казал на пръв поглед, но необходимо за него,
И откъсвате цветоноса от сърцевината. Това е единственото условие. Другото условие е редовно почистване на сухите листа. Или листата, които съответно, както цветоносите, отпадат в един момент. С видимо око е ясно кои листа са добри и кои трябва да останат и кои листа трябва да се почистят. По същия начин хващате това листо и го чистите от основата. Ако се е счупило междувременно на някакво разстояние, не близко до основата, помогнете му, намерете основата и го изчистете до нея. Важен е този момент, ако искате отново циклоната да даде нови листа и съответно нови цветове. С това да даде нови цветове е съответно свързано и начина на гледане и хранене на циклоната. Много важно нещо за циклоната е, че тя обича светли стаи, но не прекалено топли стаи. Или бих казал стая, която не се отоплява, но е доста добре осветена. Тя не обича пряко слънце, циклоната, обича приглушена светлина. Но това, което обича най-много е когато започне да цъфти, да бъде хранена с торове, които активното основно число е калий, за да може да даде продължителност на цвета, да може да се съхрани цвета и да може да се радвате вие на това изящество на природата. Благодаря ви.